Отваряш телефона си, за да провериш едно нещо, може би съобщение от приятел или бърза актуализация на новините. И изведнъж, часове са изчезнали, сякаш времето се е стопило, докато си бил онлайн. Изгубени в нашумели видеа, завладяващи истории и безкраен поток от съдържание. Тези кратки, пристрастяващи клипове, често с продължителност само няколко секунди, са създадени, за да ни държат приковани, да задържат вниманието ни и да ни карат да искаме още, като ни заливат с безкрайно съдържание, алгоритмично подбрано, за да отговаря на нашите интереси, на което не можем да устоим. Трудно е да се откъснеш, нали? Но защо се разпространява толкова бързо? Какво ги прави толкова неустоими? Става въпрос за връзка, за чувството, че сме част от нещо, да виждаш хора по света, от различни култури и с различен произход, да се присъединяват към едни и същи тенденции, да танцуват едни и същи танци, да използват едни и същи филтри, ни кара да се чувстваме част от нещо по-голямо, от глобална общност. Ние споделяме, отбелязваме и пресъздаваме, подхранвайки цикъла и давайки на тези видеа тяхната вирусна сила, разпространявайки ги далеч и на широко. Но с тази сила идва и отговорност. Голяма отговорност. Едно видео може да формира мнения, да промени възприятията и да повлияе на милиони за секунди. Да достигне до хора, които никога не бихме срещнали лично. Всеки харесване, коментар и споделяне е вод за това, което е важно. За това, в което вярваме. Ние не сме просто зрители, ние сме активни участници. Ние сме куратори на дигиталния свят. Ние оформяме онлайн културата. И така, какво ще избереш да засилиш? Какво послание ще изпратиш на света? Не всички нашумели тенденции са безвредни. Някои са опасни или разделящи, разпространяващи негативизъм за шоков ефект. Но ти имаш силата да промениш нещата. Представи си, ако следващата голяма тенденция беше за помагане на другите, а не за нараняването им. Алгоритъмът следва това, с което се ангажираме, така че нека добротата и позитивността станат вирусни. Младите хора задават тенденциите, ти можеш да направиш състраданието новото готино. Залей емисията с добри вибрации и вдъхновяващи истории. Нека заглушим негативизма с съдържание, което повдига духа и обединява. Каква тенденция ще започнеш днес? Готов ли си да направиш промяна, да оставиш своя отпечатък в света около теб, но не си сигурен откъде да започнеш, какво да снимаш, как да уловиш момента? Започни от местно ниво, от твоята общност. Огледай се около себе си. Организирай почистване на парк, събери приятели и превърнете мръсотията в красота. Помогни на съсед, възрастен човек, който има нужда от малко подкрепа. Или събери провизии за нуждаещи се. Организирай дарителска акция за хора в нужда. Заснеми промяната и радостта, улови емоциите на хората, на които помагаш. Покажи прости екологични действия, малки стъпки, които всеки може да предприеме. Засади дърво, дай живот на нещо ново и красиво. Намали пластмасата, използвай алтернативи за еднократна употреба. Или започни компостер, превърни отпадъците в нещо полезно. Снимай случайни актове на доброта, улови моментите на човечност. Купуване на кафе за непознат, малък жест, който може да озари деня на някого. Оставяне на мила бележка, насърчително послание, което да повдигне духа. Помагане на някого, който има нужда от твоята помощ, дори и с нещо малко. Тези моменти, големи или малки, са важни. Вдъхновяват другите да действат, да се включат и да направят света по-добър. Камерата ти е твоята суперсила, твоят инструмент за промяна. Използвай я, за да осветиш истинска промяна, да покажеш на света какво е възможно. Когато споделяш тези истории, ти даваш надежда, показваш на другите колко лесно е да направиш разлика, че всеки може да бъде герой. Добротата е заразна, тя се предава от човек на човек. Нека я направим тенденция, нека залее социалните мрежи с позитивизъм. Натисни запис и дай пример, покажи на света, че промяната започва от теб. Едно позитивно видео може да предизвика вълнообразен ефект. Представи си как една капка доброта създава вълни, които се разпространяват надалеч. Твоето действие вдъхновява другите, дава им кураж да бъдат по-добри и да преследват мечтите си, умножавайки въздействието по целия свят. Всяко добро дело, колкото и малко да е, допринася за една по-светла и хармонична планета.
В море от негативизъм, което ни залива ежедневно, твоето съдържание става фар на надежда, светлина в тунела, която показва пътя напред. Позитивните видеа ни напомнят, че не сме сами и че има много хора, които споделят нашите ценности. За нашата обща човечност и доброто, което все още съществува, въпреки всички трудности и предизвикателства. Ти не просто получаваш гледания и харесвания, ти променяш разговора и изграждаш по-добра култура, в която добротата и съпричастността са на почит. Създаването за добро изгражда съпричастност, лидерство и цел, и в теб помага ти да откриеш своята мисия и да я следваш неотлъчно. Хората ще те уважават за това, което отстояваш и в което вярваш, а не само за броя на последователите ти. Истинското влияние идва от сърцето. Твоите видеа могат да нормализират добротата, да я направят нещо обичайно и естествено и да я направят желана, да вдъхновят другите да последват твоя пример. Ти не просто следваш тенденции и модни повели, ти започваш тенденцията на добрата, задаваш тон за едно по-добро бъдеще. Имаш телефона, идеите и силата, така че започни да създаваш промяна. Не чакай перфектното. Просто заснеми едно позитивно действие тази седмица, без значение колко малко е то. Публикувай го с хаштаг като вирус на доброта и предизвикай приятелите си да се включат. Помни, ти си модел за подражание. Твоите действия задават тона за другите. Залей интернет с доброта и вдъхнови глобално движение. Бъди инфлуенсърът, който наистина прави разлика. Вземи телефона си, намери момент на доброта и натисни запис. Покажи на света как може да изглежда бъдещето. Да запретнем ръкави.